Времето неумолимо хвърля забрава върху имената на героите. Ден като днешния е повод да си спомним за тях. Христина Христова разказва за първия български княз Александър Батенберг с един неизвестен за мнозина факт, че се е сражавал като доброволец по време на руско-турската освободителна война. Князът записал се едва 20 годишен доброволец в освободителната война. Виждаме го сред онези първи войскови части, дебаркирали на Дунавския бряг и превзели Свищов. Участвал и в сраженията при Шипка, Казанлък, Мъглиж, Стара Загора, като част от челния корпус на генерал Гурко. Първият български владетел на следосвобожденска България, обичан и отричан. Принц Александър Йозеф фон Батенберг, княз български. Той съединил България с източна Румелия. Бил австриец по произход, роден в Верона. А къде умира, знаеш ли? В Грац, в Австрия. А къде е погребан? Тук в София. Ето това му е неговия мавзолей. На 14 ноември 1893 г. ковчегът пристига в София. След опелото в катедралата Света Неделя, останките са положени в църквата Свети Георги, а по-късно са преместени тук, в центъра на София, в специално построен мавзолей, където се намират и до днес. Оказва се, че Батенберг е единственият ни владетел с известен и запазен гроб в пределите на България. Проявена е нужната държавническа мъдрост и се изпълнява предсмъртното желание на Александър I. Ако умра, нека бъде пренесен в милата България, в тая България, за благото на която посветих най-скъпите години на живота си и пожертвах най-скъпото от живота си – честта си.